танцори. Пожелавам ви да бъдете здрави и всички покрай вас и много поводи да се събирате и да се веселите. За всички вас, за цялата ми обич! Едно финално хора от мен. Хайде, това всички го умеят.
Остана ли ми още фолклор? Предложение? Още 365 хора. Една Димитрия, примерно. Сади Рада Джунгурица. Джунгурица тогава. Дават ми знак, че трябва да е наистина последна песен, защото има правила за звука. Или Сади Рада, или Йоване Мори Йоване. Хайде още едно хоро, след което ще... За всички, които си занаха. Пловдив специално за водача на хорото. Това беше всичко от мен. Бих пяла още, обаче ми дават сигнал, че трябва да приключа заради правилата със звука.
Поставям на листа за снимки. Пускайте светкавица.